Смешни ситуации. Нелогични компромиси. Безумни ситуации. Странни моменти. Трагико-комични случки. Нереални реалности. Шпионката на Коко. Българската скрита камера. Здраво желаем! Здравейте, драги ми шпиономани! Аз съм Коко Шпионина, а вие отново сте с скрита камера Шпионката на Коко. Видяхте с какво се случи в Смях през сълзи 1 и 2? Нека да видим сега какво ще се случи в Смях през сълзи 3. Много смях! И останете с нас, бе хора! Добър ден! Добър ден! Как сте? Благодаря, добре! Представете се! Е, съм Емилия. Много ли пари броите тук сега? Не. Ама, като гледам има, не е като да няма. Има малко. Добре, айде сега да попитам. Извините. Вашето отношение по това, че папата беше в България. Моето лично. Вземете го, че ми е неудобно, така ще ми се изкълчи ръката. Добре. Дръжте го до устенцата. Добре. Да. Ами, какво да ви кажеш? Кажете. Аз не съм за. За кое? Това, което направи папата. Какво направи папата? Ей, какво? Българите сме и македонците сме две различни нации. Това е какво е това? Ужас. Дама... Всичко соросоидите, Сорос това е решил и затова го изпратил. Да ми кажете, понеже Българската православна църква нямаше, когато говореше за мир, по-тогава така стана. Що така? Не, те добре се държат. Добре. Малко семки, много. Добре се държат. Да, и? Кажете, кажете. Ама само, че говорете в микрофона. Това е в общи линии. Не съм доволна, не го приемам този папа. А кой приемате? Предишния този подака, Йоан. Папа? Папа Йоан, втори. Той беше... А гледате ли парада на 6 май, нашия парад? Да, по телевизията. Не тъпнете семката, много хубаво. По телевизията го гледах, защото не исках да отида. А гледахте ли руския апарат? Пак по телевизията. Ама ние минаха самолетите. Лошо време. А нас не мина. Това нещо се. А, я кажете сега. Еми, те ще ни преземат само с духовия си оркестър, бе госпожа. Естествено. Капай земки, много са хубави. Дай да аз. Сега да кажа аз истината, това не е истинско интервю. Аз съм Коко Шпионина, ти участвам в скрита камера, Шпионката на Коко. Да. Искам сега да поздравиш, миличка, някой в тази камера, който познаваш. От сърце. Познавам. Моята дъщеря ще поздравя. Да, какво и желаеш? Да е жива и здрава и много успех да има в професията. И да има повече чувство за... И хумор. Едно махане на усни. Айде се здрава. А, ма имаш и кученце. Айде, чао. Избя. Я още едно. Прекрасно. Добър ден. Добър ден. Бихте ли се представили, гледате в камерата? Да, казвам се Стоянов. Господин Стоянов, да. Вашето отношение по това, че папата присъства в България на посещение? Значи, как да ви кажа, от гледна точка, да кажем, правителство на гледна точка. Да. Някъде това е добре, защото папата е човек, който е вярващ, и християните трябва да... Някаква, нека си бъде микрофона, че ми е неудобно така. Искам да остатам. Християните трябва да са вярващи хора, те вярват и... Така? Някакво са да са. Така? В живота не всичко е нагласено. Така? Никога има голяма изненада. И тези знави... Така? Може би... Чакай, спри, много говори. Я кажи сега. Твоето отношение по това, че Българската православна църква или тъй наречената
БПЦ не присъства на речта на папата за мир. Значи това е отрицателно. А? Това е отрицателно. Малко сенки искаш? Не, благодаря. Това е отрицателно, да. Защото... По-близко към остенци. Защото, как ви кажа, за мен това е негативна черта. Това е негативна черта, разбирате ли? Да. Научно... Конкретно няма да говоря за такова нещо, но това е негативно. А гледа ли нашият парад на 6 май? Да, гледам го. А парада на 9 май на руснаците? Да, гледах го, разбира. А техните самолети не минаха. Там е друго, там нещата стоят по друг начин. Техните самолети не минаха. Не минаха, защото там има друго нещо и нещо. А нашите минаха. И влезем в час, се разберете нещата. Не стоят така. Ама техните не минаха, а нашите минаха. Девет! Защото, па ви казвам, нещата стоят по друг начин, разбирате ли? Нека всеки един се замисли защо и коя е причината. Защо нашите минаха, техните не минаха? И нека сам се... Те нямат самолети, бе! Цивилизованият човек ще разбере защо. А, бе, те нямат самолети. Ей, човече! Да ти кажа истината сега. Това не е истинско интервю, ти участва в скрита камера Шпионката на Коко. Искам сега да поздравиш всички в този облик. Всички, много поздрави на всички. Имаш ли да поздравиш някой? Здрави. Всички мои приятели. Какво им желаеш? Какво им желаеш? Да бъдат желаеш? Живи и здрави техните семейства и дал Господ здраве на всички. Така. А... И най-вече любов и да няма омраза, и човечеството да расте и да бъде все така мир. Хората да имат повече чувство за... Хубор. Айде, но махане на усмивка. Добър ден. Добър ден. Как се казва? Валентин. Здрасти, Вален. Здравей. Сега, да те питам аз за две неща, три. Да, така да ми отговориш от сърце. Да. Кажи ми сега, какво е твоето отношение по повод посещението на папата в България? Ама хвани си микрофона така ти. Близко до стенцата. Ами, моето посещение... Не твоето посещение, посещението на папата в България. Ами, добро, позитивно и мисля, че с много добри отзиви. С много добри отзиви. Да, яш, да. Много добри отзиви за България. Да. И само, че нашите... Да, да, кажи, кажи. Нашите... Нашето църковно настоятелство е обидено. Да. Защото правителството го е поканало, не са дошли по покана на църквата. Това е моето мнение. Защо според тебе нашето църковно настоятелство не присъства на неговата реч за мир? Ами, защото са обидени, поради това, че Бойко Борисов го е поканил, а не са го поканили. Да. За това. Ето ви отговор, мисля, че ви е достатъчно, нали? Ами това е. Гледа ли парада? Парада, нашия парад на 6 май. Парада по телевизията го гледах, но имах голямото желание да го гледам, когато е на живо, но няма тая възможност. А гледа ли парада на руснаците? Да, да. Нашите самолети минаха, техните не минаха. Не, не минаха, да, не минаха. Да. Така е, така. За съжаление, така. Така е. Смешно, но фактите говорят. Фактите говорят, така е. Готово. Ами няма готово. Какво е смешно? Ние имаме самолетите, нямат. Ами ние ще имаме. Един ден. Един ден ще имаме. Пате, Бойко, поръча. Не, не искам повече. Добре, да кажа истината. Това не е истинско интервю, аз съм Коко Шпионина, ти участва в скрита камера Шпионката на Коко. А, Шпионката на Коко, добре. Айде сега, искам да пожелаеш нещо на всички, които обичаш, твои приятели в тази камера. Казвам ти. Искам да пожелая първо микрофона, бе. България да бъде по-добре, да? И хората да станат по-добри. Това така, е моето. Имаш някой да поздравиш? Ами, искам да поздравя целият пазар Кирков. Да, целият пазар, да, всички, да. Пазар. Всички, които работят на пазара. Да. И цяла България. Това е. Какво им желаеш? Да станат по-добри, по-единни и да заживеем в мир и в... да се стремим към добро. Това е. Мисля, че това по-добро няма. Хората да имат повече чувство на... За? За хумор. Едно махане на усмивка. Добър ден. Здрасти.
Представете се. Инженер Кенаров. Господин Кенаров, обръщате се към камерата, а така сега. Да ви питам, какво ли е вашето отношение по това, че папата посети България? Моето отношение? По-силничко така обаче. И в камерата говорете. Еми, добре беше, добро беше. Добро беше. Така. Да кажете, защо така според вас не присъства Българската православна църква, когато той говори за мир? И Бойко Борисов беше, всички бяха там, ама. Българската православна църква пък не дойде. Защо? Не мога да кажа това. Стига сега. Не му стига, прости. Моля ви се, не е така. Гледахте ли парада, добре, айде друго да я питам. Гледахте ли парада, нашия парад на 6 май? Не можах. Не бях питал за това. Добре, а гледахте ли парада на Русия на 9 май? Пак не можах. Какво правите, господине? Какво правите вие? Имам една хубава къщичка във Балкана. Да. И я посещавам. Пенсионер съм. А знаете ли, че нашите самолети минаха, на Русия не минаха? Съгласих се. Значи ние имаме самолета, те нямат. Те са голема система. Да. Руснака е номер едно. А, добре. Добре, сега да кажа сте на какво не е истинско интервю. Вие участвахте в скрита камера Шпионката на Коко. Искам да пожелаете нещо на всички, които обичате. Пожелавам да бъдат живи и здрави. Да. И на здрави и сили. И да бъдат безкрайно щастливи. И повече чувство за? Савин Савов, лекар съм хирург в клиниката по ендоскопска хирургия на Военно-медицинска академия почти 20 години. Днес съм гост на предаването Скрита камера на моя приятел Коко и искам да ви разкажа една случка, която, както се казва, ако тогава имаше скрита камера, може би щеше да бъде интересно и за вас, че и за мен да го видя втори път. Действието се развива преди 2 години, зимата в Рила планина по време на лов. Моите приятели от дружинката в Белица ме заведаха високо в планината, поставиха ме на една посия, която така за нещастие се оказа между границите на два ловни района. Между ловния район на Драглище и на Белица, което аз съответно не знаех, докато не се случи следното. Седа до колене в снега, старая се да пазя тишина, хората отминаха по партината и изчезнаха и ме оставиха сам. След 10 минути по пътеката се задават 10 души с 3 кучета, ловци, които обаче аз така и не разпознах кои са. Те не ме видяха, докато не се изравниха с мене и се проведе един разговор, който след това се проведе поне 5 пъти един и същи начин. Ти кой си бе? А вие какви, кои сте? Ние сме от Драглище, а аз съм от Белица. Това е нашия район, махай се. Е, не мога да се махам, аз съм тук на гости и ще се загубя, ако тръгна. Не може така. Е, и така не може. Видяха, че няма да излядат на глава с мене. Хората по същата тази партина, по която моите хора бяха отишли, се отдалечиха. След около 5 минути се появяват 3 души с едно куче. Завършва се същия разговор. Ти кой си? А вие кои сте?
Ми аз съм от тия. Не си за тук, махни се. Няма да се махна, как няма да се махна, така няма да се махна. Отминаха и тези хора. След още известно време от мъглата изплува възрастен човек. Преметнал пушка на рамо, с едни очила, може би на 80 години, може би и повече, с едно бастунче, кретеки в снега, ми събра очите и си викам, абе, аз едвам се изкачих на тоя обир, целия станах вир вода. Тоя дядо откъде ли идва? Дойде дядото при мене, здравей момче, здравей дядо, ти от кои си? Ами аз съм от тия, моите хора тук ли са? Ми подминаха по тая пътека. Ай, хубаво тогава, каза дядото, но вместо да продължи се върна обратно и пак изчезна в мъглата. Къде отиде? Може би оттам, откъдето се беше и появил. Докато не се появи четвъртия пореден господин. Свиркайки си, върви с ръцете в джобовете, преметнал една пушка през рамо. Здрасти, здрасти, ти кой си? А ти кой си? Ми аз съм от тия, ти си от ония. Същия елав, същите приказки. В един момент човека помълча и каза, а кой ви води? Викам Матей Попов, а аз го познавам. Еми добре, пак мълчи. Ама ти знаеш, че аз играя покер. И хубаво ти е, ама аз пък не играя покер. Добре. И докато седиме и си мислиме тия приказки и щуроти, един заек изкочи от гората с един великолепен плонж, цопна между нас в снега, само очите му се подават и двамата го гледаме. Човека го гледа, гледаме мене, аз го гледам го него и заека най-обезпокоявано, бавно, пак си отиде в гората и си замина. Тръгна си и този господин и след около половин час по партината, по която моята дружинка си беше тръгнала, се върна по обратен ред. При повдигнато настроение ме потупват и викат, докторе, нещо мина ли? Викам, в какъв смисъл да мине? Е как нещо? Нещо не покали по нещо? Е как да пукам бе хора? Викам, вие не видяхте ли какво стана тук? Нищо не сме видели. Е как не сте видели нищо? Викам, тук беше като пред читалището долу в Белица. Минаха едни, минаха втори, минаха трети, минаха четвърти. Един дядо, един играеше на покер. Викам, да не се базикате с мене нещо. Никой не сме видяли, казват нали, хората. Е, нали по една партина въртите? Е, по една партина вървим. Така завърши горе-долу с много смях този уикенд. Нищо не оцелихме. Животните си останаха в гората. Но това се държи като едни от случките, които още се повтарят с мое присъствие. Е, тогава да имаше една скрита камера, щехте да си умрете и вие от смях. Както казва Коко, останете с усмивка. Как се казвате? Найден се казва. Найден, дръжте микрофона така? Да. Аз имам тук мой микрофон. А, добре, добре. Така, всеки си има микрофон. Да. Опа. Чакай. Паднаха ми цигари. Не, това е парфюмче. Това е парфюмче? Да, мерси. Честито. Сега да ви питам аз. Вашето отношение по отношение на това, че папата посети България. Да, да. Да, да. Казете сега. Добре, хубаво е, какво е. Аз не е нищо против папата. Да, де. Вашето отношение така. Зарадвахте ли се? Щастлив ли сте? Ами аз сега го разбирам. Да, да, аз сега го разбирам от вас. Даже аз не знам, че папата е тук. Не, той си отиде. А, отиде ли си? Той си отиде. Добре, ай. За папата няма ви питам начин. Да, да. Да ми кажете, гледахте ли нашия апарат? Не съм, съжалявам. Не сте гледали нашия апарат? Не. За семчета. Молете се. Сега, руски апарат гледа ли го? Не съм. Аз съм срител и съм на работа от сутрин до вечер. Ти знаеш ли, че нашите самолети минаха, а руските не минаха? Ами това е добре. Ай, човек. Нашите минаха техни. Ама знаеш ли... Съжалявам, аз бързам за автобус, трябва да пътувам за половин. За автобус? Да. Най-много да го изпуснеш. Е голяма работа, като изпуснеш в автобус. Не, последно, за майка и баща. Моля ти се, колко есенки са. Здравейте, драги ми шпиномани. Аз съм. Нека да видим какво ще се случи в смях през сълзи. Сълзи. А, добре. Видяхте какво се случи в сълзи... Смях при себе. Да се задавиш, ще ли мирен?